здравейте! Нека да се съберем малко повече хора. Дам лека информация. Здравейте на всички! Пътувах от Варна към Бургас. Пътува се доста приятно. Като забравим, че пътя е малко така, малко е разбит, където са завоите. Затомире, след малко ще ти слава бан. Затива си такова. Да. Пътува се доста приятно, нямаше коли. За малко видях едно НЛО с козина, премина, но не върху пътната обстановка. Да, благодаря за тези сърца. Да. Така че който реши да пътува сега, топличко е, приятно е, много добре. Има господа полицаи в обзор. Правят много тежки проверки. Спират наред. Така и трябва. Аз съм за тия неща. Разбира се, да не спрят тазик с нас. Да не му трябват излишно. Точно поради тая причина бъдат споменавани къде са, за да се променят тяхното отношение. Не всички, а визирам някакъв процент от хора, които нарочно използват положението, за да избиват комплекси. Аз също комплекси нямам, нито ги мразя, нито ги обиждам. Уважавам ги, не съм допускал никога да бъдат обиждани в нашата група, защото все пак те са закона, защитават хората, доколкото правят, те си знаят. Аз лично не мога да се оплача. Няколко пъти са ми са падали комплексари, които са ме спирали. Едни тежки думи, които използват. На мен това нещо не ми харесва, нито ми допада. Затова, докато не си променят тяхното отношение като представители на нас, народа, ще си ги споделяме къде са, какво правят, дали ще дадат питичка, дали спят в Ахелой, в Равда или в Мейерник. Все тая. Въпросът е да има отношение към нас и, разбира се, от нас към тях, защото не става така. Без уважение към тях, към нас не става. Няма разбиране, почват обидите, комплексите почват. Ама ти сега на къв ми се правиш, отваряй колата, багажника, сега ще видиш какво ще стане. Не знам си какво, не знам си що. Това са глупости. Аз честно казвам, да се призная, пето районно съм най-доволен. Спирали се момчета. Добър вечер, добър вечер. Документи, чао. Пожелават, нали, приятна вечер. Всичко както си трябва. Уважение към тях. Винаги. Така, споменавам сега през Каблешко, понеже правят пътя едни тежки ремонти.
тежки ремонти, които нямат никакво обозначение, нито патрулка, която да обезопасява цялото това нещо, което се върши. Сложили са два пича от ромски произход, които не знаят какво правят с тия палки и си ги въртят, разбираш ли, и си ги въртят с някакви си радиостанции, не знаят какво правят. Това сега яде ли се, пържи ли се, пече ли се. И не става така. Като вали, там става някакъв ужас, просто няма каране, кратери, као, много дупки. И после, що си късаме гумите, що колата тракала, не знам с какво, не знам що, никакви знаци няма, някакви обезопасителни истории, нищо. Карай се на воля, троши си главата, троши си парите и накрая на месеца, като дойде заплатата, като си отделиш 80% за колата, не остава за жената и оттам идват проблемите, скандали в свят. Заради е такива хора, които не се разбират от работата. Аз като някакъв нормален шофьор, гражданин, не мога да кажа, че много разбирам, но фактът е, че тия неща ми правят впечатление с факт. И така. Дано да го правят това нещо малко по-скоро, защото ми е писна да си тушим колите, да си даваме парите заради тия полигофрени. Не знам на вас дали ви е писнало, обаче на мен ми е дълбуша. Сега трябва заради тия да минавам през селата. Ето, селата плаща и винетки, плаща и прегледи, плаща и данъци. И за какво ги плащаме тия данъци? А, да ги питам аз този въпрос. Лилито Павлова, горката от 3 пъти фиксел, за 2 месеца стана 8 пъти фиксел. Фиксел. Гледайте ги правят в Сливен тия. Дрехи за гиганти. И това, откъде е това нещо? От нашите данъци. Карай, троси си колата, плащай като от... Нито и не го интересува. Затова спокойна музика. И това е положението. Видяхме, че няма да станем, не сме будни граждани. Протест няма да има, то е ясно. Горивата високи, скъпи, но ние българите сме богати хора. Заплатите са много добри. Свързваш едва двата края. Ама за теб това нещо не е проблем. Седиш у вас, пиеш ракия, пиеш жена си, гледаш си крайлески, салата шопска и това е положението. Я видим там, е не лос с палка, не? Я видим. Не. Горивата. Какво ще ги правим тия горива? За около седмица, няма да казвам къде, от 2 лева и 1 стотинка, нафтата стана
2,9. 2,10. След някоя друга седмица аз очаквам да е пак 2,20, 2,30, 2,40. Е, вчера сложих на Shell 2,39. Става. Това е някаква гава. Не може нещо, което да струва 35 долара барела, да го продават на някаква много по-висока и безумна сума. Това нещо не е нормално. Това е гавра. Нафтата трябва да е максимум 1,50 лв. Максимум говорим, някакъв таван, който да бъде. Музиката е MMA специалитет за хора с BMW E60. Истинския мъж кара. Може да си ми приятел, обаче автомобила е само един. Ами, ще ме спрат забавно каране, ако искат да ми платят те амортисьорите, биолетките, шарнирите, горивото. Ай, те горива се взимат. Видяхме от Лукойла се штракат по някой друг литър в тубички. Интелигентна работа. Спи по цяла вечер. Така че, ако искат да ме спират, ако искат, ще им отварям багажника, ако искат, ще им покава болтовите, на джантите, на гайките и на всичко, което има по тая кола. Маслото, филтрите, какво откажат. Ето, пътя е направо ужас, трагедия. Мечта ми беше да карам оффроуд с тази кола. Ето, слушали се. Страхотен път. Искам от следващата година данъците да станат 5 пъти по-високи. Защото лично аз искам да плащам по-високи данъци. Искам много по-гаден път да си разбиваме колите. Нещо не съм много ме допада. Тази винетка, където се я вземе всички, от 97 лева искам да стане 200, даже 300 лева да стане. Защото все пак ние караме по VIP магистрали, NMA пътища, само за хубави коли. Защото всеки българин кара хубава кола и заслужаваме най-доброто. Нали така? Направо станах без помпи. Паднахме помпите. Казваме, признавам се. Той е сериозно. Мисля, че до преди малко имах някакво главоболие, вече го нямам. Понеже от толкова много дусане от тези прекрасни дупки и май се оправих. Знам какво да ви кажа повече. Някой, ако има нещо да казва, казва, защото искам да се порадвам на нашите пътища,
тези страхотни пътища в това топло време, ето село Лака. Какво му трябва повече на човек? Някоя друга дупка, да влезе в нея. Ето това е живота. Разбира се, пътя през Каблешко към Бургас е доста по-добър, колкото по царския път, деца вика. Там положението е бедствено. Изпреварихаме. Не е проблем. Слънце пече много добре. Поздравя с тази тежка песен. Емоционално и всякакво отношение взаимно от мен. Полигончето, ето, полигончето. Плача след малко, приготвил съм си новите кърпички.
искам да използвам този момент, понеже видях, че моят приятел господин Александър Христов се включи в лайфа. Искам да му честитя пред вас за неговата рожба, която се роди наскоро. Да живе, да е здраво и много да ви радва. Саше, не знам дали си все още вътре в лайфа, надявам се да си, да си чул тези пожелания, аз се радвам доста. Аз ще почвам между другото сълзи, защото тази песен наистина много трудно ще. Аз вече плача, понеже тази песен, както вече казах, е много тежка. Мончо! Не давайте повод на катаджиите да ви спират, нито да ви правят снимчите. Знам, че сте хубави, красиви, но все пак всяко нещо си има цена. Не им давайте повод да работят. Все пак и те са хора, имат нужда от почивка. Нека да си почиват хората, без да пишат актове, фишове, да вземат и книжки, и талони. Бре, този град е по-празен от всякога. Ужас. И аз викам, сега ще има брутален трафик, като в София. Ще има статуси за трафика, че е много тежък, сериозен. Уви, това е така. Минаваме на зелен. Защо кърваме?
Ето тук вече трафика е малко по-приятен. Аз лично се депресирам, когато няма коли. Това означава, че този град пропада. Началник. Другата събота съм на линия. Видяхте ли къде стоят господата полицаи? Точно до 1 метр. Разбира се, в тежка покривка. Може би си почиват. Това не е проблем. Важното е да бъдат в целия град. Искам да има контрол. Нямаме трафик, нямаме коли. Това град явно няма никакво развитие. Това се случва заради един човек. Няма да казвам кой е, понеже заради него ми спряха стария Фейсбук. Инициалите само ББ. Няма какво повече да кажа по тази тема. Някой нещо да има да ми каже, да ми сподели в този лайв. Мълчите, само гледате, слушате, в което няма лошо. Джеймс Бонд е много голям човек. Папа кръгло, бива ли да е толкова криво? Направо съм потресен. Ой, ви мираш. Много добро обслужване. Всичко е топ. Един BMW джигит. Тук
току-що влезе в този лайф. Няма да казвам кое. Само ще кажа, че това нещо не е хубаво. Да се пене джигата. Еми, това беше от мене. Беше ми приятно да си поговоря с вас. Някой, ако има нещо да казва, понеже лайфчето е скоро.